Казвам се Женя Цветанова, работя в хотел на Златни пясъци, 4 звезден хотел. Като позицията ми е маркетинг менеджер. Отговарям за заетостта в хотела, за резервациите, за обработката им, за вкарването му в системата. Това е като целогодишен ангажимент и сезонно лятото отговарям за персонала на рецепция, за набора, за обучението и за гладкото протичане на работата през сезона. Аз отговарям за подбора на рецепционисти, помощник рецепционисти и пиколи, като не е задължително да имат завършена степен на висше образование. Това, на което най-много държим, е да владеят немски и английски език. Владеенето на руски или румънски, примерно, същата за предимство. Не държим на това да имат предишен опит. Те така или иначе се преминават един курс на обучение. Правил пускаме обява в интернет и от изпратените автобиографии си подбираме така хора, които на пръв поглед отговарят на критериите. Провеждаме с управителката интервю, кратко интервю на немски и на английски. Преценяваме дали така, човека да се справи с работата. Най-важното за нас, освен владението на чуждиците, разбира се, е това да реагират адекватно в динамична ситуация. Това е много важно, защото всеки ден се случва нещо ново за тях. Те са всекидневни ситуации. Така най-често срещаните са гостопоен турист, който, да речем, не си харесва гледката от стаята. Беше се случило преди 2 години на един турист да му откраднат колата от Златни пясъци. Там трябваше така много деликатно да се действа, да успокоим човека, да се действаме пред полиция, да ходим, да помогнем с превода. Но така смело мога да заявя, че не е имало ситуация, в която да не сме се справили. Но мога да кажа, че психоклимата в хотела е много добър, защото от година на година все повече хора се връщат отново да работят в хотела. Организираме им обучение по чужди езици, което си е плюс за тях, както и за хотела, разбира се. Мисля, че благодарение на личното отношение, което се показва от управленския екип към всеки един човек, разбирането на проблеми, влизането в положение са основните фактори, така, които ги мотивира да се върнат обратно. Относно начина на право на резервация се променя това, че хората така, все повече се ориентират в това да се направят резервация през зимата, за да ползват определен процент отстъпка. Все повече туристи се ориентират към инклюзивната формула на изхранване. Но това са моите наблюдения. Общо взето това са тенденциите. И така като трета тенденция мога да посоча, че все по-засилено присъствието на румънски туристи на българското Черноморие.